сестрата, майката ни се е ба... Аз направо такова нещо не... Не, бе, кажи им, какво, кажи им какво си оперира. Значи първо цици с импланти, след това трябваше да ги повдигнем, защото бяха, беше отпусната много отгоре кожата. Супер увиснали бяха. И трето, лабиопластика долу на вагината, на срамните устни се таковат. Се събират. Събират се, режат се и се събират. Защото бяха малко като на като на даки ушите. Не върва! Не къде цвират на китарата. Имаше едно тепче постната.